Ти само хапваш, бе. Ти само за това идваш тук. И там само ми каза, да ви кажа, там нямаше как го спаса. А може да се избори да върне. Не, бе, не да го спаса, нямаше как да го спаса. А това гледа такова, нали? Не, брато, скочих. Е, брата, не го питах дали. Аз толкова не съм ти чалася за всички мачове. Да, ти и ти главно ти чалася. Не, не, мачо. Не, нали ви не аз си го? Взех топката на стенците. Че? Подадох и трябва да ми лише. Аз сега? Майка ти! Имате? Не, той е нормален. Аз съм свикал да ме снимат. Мите? Малко нищо, беше ми горите. Само една. О, кой ми ме? О, ми го ме! Кой ми го ме? Аз ще си гледам. Кой ми ме? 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 Кой